Здравейте, скъпи хора! Здравейте, приятели! Днес се включвам на едно видео, един лайв на една много болезнена тема. Темата за нашите родители. Има ли травма в миналото на майка ни, която да е повлияла на способността й да се грижи за нас? Беше ли тя нежна, обичаше ли ни така, както ние искахме, или вечно беше заета? Днес трудно ли ми е да постигам близост в интимните връзки? Имам ли навика да се затварям, да се дистанцирам, да се изолирам от хората и от партньора си? 30-годишната Сюзан, майка на 2 деца, потръпваше от ужас при мисълта да бъде физически близка със своята майка. Откакто се помнише, тя не бе харесвала да бъде прегръщана от нея. Прегръщането ти отнема от енергията, заяви тя. Сюзан ми призна, че тя и съпругът са в много далечни отношения, един към друг. Когато била на 9 месеца, Сюзан се разболяла от пневмония и прекарала 2 седмици в болницата, сама в болницата, без своята майка. През това време нейната майка се е грижала за по-големите си деца. В този момент Сюзан подсъзнателно започнала да се отдръпва от нея, отхвърляйки любовта си на майка си. Тя просто се предпазвала от това отново да бъде наранена и отново да бъде изоставена. Защо ви го казвам това? Трябваше и просто време да разбере причината за отвращението, което и тя изпитвала към майка си и по този начин да възстанови връзката си със своя партньор. Този случай ви го разказвам, защото всеки от нас е посещавал детска градина и ясла. И всеки от нас е изпитал този момент на изоставянето. За децата това е най-болезненият момент. Всички ние се чувстваме, че имаме нещо, което не сме получили от нашите родители. Всички ние сме били наранени в детството си, помним травмите от детството си. Много от нас всъщност не са способни да си спомнят хубавите неща в живота си, хубавите спомени със своите родители, но всъщност помнят всички онези болезнени моменти, които са преживяли, всички онези неприятни моменти. Приятните спомени обаче за това как мама се е грижила за нас, как ни е прегръщала, как ни е хранила, как ни е приобувала, люляла и по цели нощи не е спяла. Често са блокирани и ние не можем да ги видим, да стигнем до тях. Само болезнените спомени си спомняме. Защо това се получава? Това всъщност, тези болезнени спомени за това, че родителите не са ни дали достатъчно, всъщност не са пълни. В тях липсва най-важният елемент – истината. Истината за това как нашата майка се е грижила непрекъснато, непрестанно за нас. Тези спомени често са блокирани. Ние не можем да стигнем до тях, защото в нас се вкопчват само тези спомени, които ни предпазват от това отново да бъдем наранени. Имах трудно детство, или майка ми беше жестока, или баща ми ме нараняваше емоционално. Дори да съдържат голяма истина, доза истина, те не разкриват цялата история. Защо? Кое стои зад жестокостта на мама? Какво травматично събитие се крие зад неудовлетвореността на баща ми? Може би трудна бременност, може би трудно раждане, може би загуба на любим човек или несподелена любов, която нашата майка е изживявала сама. Хората, които смятат, че не са получили достатъчно любов от родителите си, най-вече от майките си, те всъщност не могат да получат и достатъчно от живота. Когато сме позитивно настроени към нашите родители, ние всъщност сме отворени към света и позитивно сме настроени към живота и вярваме, че ще ни се случат хубави неща. Когато обаче насъскваме единия родител срещу другия, тогава всъщност създаваме едно вътрешно разцепление в нас, защото знаем, че половината от нас е мама, другата половина е татко. Мнозина от нас се фокусират върху проблемите, върху нещо, което е съсипало живота им и обвиняват за това родителите си. Но ние трябва да знаем, че родителите ни не са недлъжни с нищо. Проблемите не е в това какво са ни причинили те, а в това, което ние се вкопчваме. Всички ние чувстваме, че не сме получили необходимото от родителите си, но
те макар и да не са го показвали по начина, по който ние сме искали, те винаги са искали най-доброто за нас. И когато ние отхвърляме, когато осъждаме или когато обвиняваме родителите си, единият или двамата, или се дистанцираме от тях, всъщност ние отблъскваме себе си, отхвърляме себе си, част от себе си. Когато ние се сърдим на родителите си, ние се сърдим на самите себе си. И още нещо много важно. Когато ние се откъсваме от нашите родители, когато виждаме негативните качества в тях, ние всъщност започваме подсъзнателно да проявяваме точно тези качества. Когато ние ги осъждаме всъщност, че са били студени или агресивни или критични, в нас започва да се проявяват тези качества, защото всичко е заложено в нашето подсъзнание, още преди нашето зачатие. Така че в този смисъл ние причиняваме на себе си същото, което смятаме, че са ни причинили нашите родители, защото и ние започваме да ставаме студени, критични и агресивни. Отговорът е да намерим някакъв начин, да върнем родителите си в сърцето си и да осъзнаем качествата, които всъщност отхвърляме в тях и които съответно отхвърляме и в себе си. За да бъдем в мир със себе си, трябва първо да бъдем в мир с нашите родители. Защото ние не можем да променим миналото, но можем да променим настоящето. Стига ние да не очакваме от родителите си те да се променят. Ние сме тези, които трябва да променим връзката си с тях по различен начин. И това е нашата работа, а не тяхна. Въпросът е дали имаме желание да го направим. Полезно е да разберем също как да го направим. Когато осъзнаем кои травматични събития са ги наранили, разбирането и състраданието ще започнат да надделяват над нашите обиди към тях. Понякога е достатъчно само да кажем: мамо и татко, много съжалявам. Знам колко много ме обичаше и колко много те нараних. Сигурно си се почувствала ужасно. Дълбоко се разкаивам. Моля те, прости ми. Зная, че никога няма да получиш това послание, но надявам се думите ми да достигнат до теб, ако те са в отвъдното. И ще останем изненадани от резултата. За да се научим да обичаме безусловно, любов без условия, без апел, без претенции, без изисквания и без очаквания. Това е нашата мисия в живота ни, скъпи хора. Защото каквото сме видели, това ще предадем и на нашите деца. Всичко това може да се отработи отношенията ни с родителите ни, отношенията ни към децата ни, отношенията ни към света, към живота ни, към бъдещето, може да се отработи в констелация. За въпроси можете да ни пишете на лични съобщения, оставям лайк под това видео. Благодаря ви, искам още веднъж да ви приветствам за това, че ме следите, да ви благодаря за хилядите благодарности, за хилядите сърчица и очаквам ви за въпроси и за отговори. Обичам ви.